Отворили врати, директно влизаш в лудницата. С бяла най-гвижа, бавно като в музиката. Багажникът видял е повече от папата. Ти не си видял, само чу как блъска касата. Кръга на гъста, тъмни очи, лай свалени стъкла. 1000 вата и минус 20 из града. Движа се на 4 колела, отворени вратите. Леко спай се, за да чуваш по-добре въздвижа. Движа се на 4 колела, отворени вратите. Леко спай се, за да чуваш по-добре въздвижа. Движа се на 4